Ко стана всички, аз съм Нацко и днескашното видео ще играме една доста яка игра. Five Nights at Freddy's се казва. По име може да изтеглите. Ето това е двойката. И сега ще ви покажа как да изтеглите. Първо влизате така. Тук имаме едно клипче на моя любим No Thanks. И да, влизате, пишете, подобрям езика и пишете zamunda.net. Ето от по-близо zamunda.net. Да, като напишете, цъкате точно ето там. Майната ти. Цъкате точно тук. Каталог игри. Цъкате пчот, където е страшно и от вече ще намерите и от мен чао.